Треска за намаления в MyMall.bg. От 23 до 27 януари те очакват намаления до 80% на хиляди продукти. Купи мъжки пуловер Пиер Карден в различни цветове само сега за 19,99. Дамска тениска Ли Купър само сега за 6,99. Детско яке Ли Купър само сега за 19,99. Ръкавици за тъчскрин само сега за 1,99. Разбира се, може да се възползваш от безплатна доставка и 45 дни право на връщане на покупка. MyMall.bg. Първо, провери при нас.